Yo, fost a picioare, asta mă garo, fi du brer ușlei u Sleeping Dogs, prujama naș tu purăiță, e în linie si mislih te ce știu stava tazi purăiță, tăca, prosto deși tu nemaș și videa neacu cudena. E, răzbire se ce ște prevărtim igrată, nec de produjame. Hei, prieteli, ако искате да подкрепите мен и каналът ми, може да използвате промокод LAGARO19 за 10% отстъпка в UZON.BG. Благодаря. Not Pink ни се обажда. О, не, и тази разбра, че изневеряваме. Имаме три гаджета, както знаете. Е, вече две, едната ни заряза, но вече имаме само една. Дори не се опитвай, не ми звъни е така. Никога. Окей, добре, от три гаджета вече имаме една. И имаме някаква... Окей, Рики иска да се видиме. Добре, пичуваме, нека отиваме към мисийката. Така. Колко метра ни мицката ще стигне? Окей, нека да си взема някаква готина кола от гаража и директно отиваме на там. От няколко дена покрай Red Dead Redemption и Need for Speed не съм цъкал. Та игра ми е странно, но доста готина игра. Изобщо не ми е омръзнала между другото, макар че толкова много епизоди вече. Още играта си ме кефи и ще си я довършим. Ще си я сложа за Вале. Вале, мисля, че се произнася. Демек, мога да се обаждам на един пичак и той да ми я донася, ако някъде я загубя. Така, опа. В този епизод мисля да не изрязвам чак толкова много, просто мисля да... Де да знаме, така, защото ще има сигурно още... Другия епизод може би ще бъде последния. Мисля наистина да мина малко повече мисии в този епизод. Тоест, не знам дали ще мина повече мисии, но просто поне ще опитам, тъй като е малко късно. Надявам се да не заспа просто по време на... Е, това не знаех, че става тука. Окей. Какво с такова като риба на сухо? Добре, тази тръгва да се бие. Чакай, какво ще биеш, мантинелата ли бе, брат? Аре стига, мисля, че си малко по-умен. Окей. Добре, хора, представям си, че карам... кола, която се управлява като колите в Need for Speed и просто тук е малко странно, но сега ще свикна бързо. А тая кола е просто ненормална. Дига 100 сигурно за една секунда. Кефето, някакъв рапър ли е това? This baby will fuck you in the way your wife never could. Sonny, this is Wei. Wei? The infamous Sonny Wo. That's me. Infamous and notorious. Kefeto Sony ba. Ricky's told me all about you. This is King. This is King. Thank you, King. Wei here is the real a bona fide tribe killer. King King. What the fuck? Покажи на Кинг града. Това е като една голяма площадка. Ако искаш момичета... Пръсни момичета. Никой не се шегува със Сън-Оуи. Освен аз, аз се бам много тежко с вас, нали знаеш бе, бро? Ще го разбереш много късно обаче. Добре, ами, значи ли колко знам... Ние се опитваме този нали да го използвам, защото той се занимава с най-тегавите неща в този град, буквално и... Майче. Да, май така беше. Добре, отиваме в някакъв бар в VIP стаята сега. Така. Това готина кола обаче. Rolls Royce. Good Asian product.
кей бар. Това е някакъв тузарски бар явно. О, пак ли ще пееме караоке? Окей, то VIP стаичка. Аре по-бързо, да по-бързо бе. Ей, не ми кажа, че ще си пееме. Добре, намери момичета, с които да... които да, нали... едни ми се забавляват с кинг. Как се казваш? Катушка? Какво става катушки? Приятелът ми е много известен американска звезда. Не мога да откажа. Добре, тази се съгласи. Тази е от Русия. Да, и аз съм бях сигурен, че от Русия по името Катушка. Аре, Катушке, идвай. Ама Кинг май малко ще те клатушка после. Сега ще видим. Бе, това бе. Водички ли са това? Добре, още ли момичета трябва да му донесем на тоя? Басите реката, човек. Не може ли сам да си ги вземе? Много иска на готово всичко. Господин VIP, искаш ли да ни купиш нещо за пиене? Не знам, но един приятел може би ще го направи. Окей, окей, айде. Та, мога ли да я подфана така под рамо? Ела тука, бе. Та, не искам да я гушкам обаче. Ела да те гушна. Ама те са и две. И двете ли идват или само едната? Тази малко се обърка. Оу. Те знаят къде са. Окей, аре, и ти идвай. Какво говориш с момичето ми? Разкарай се. Не, бро, ти си разкарай, е така. Тя ще дойде с мен, обаче не успях да го фаст толк. Най-май ще трябва да се биеме с това. Йо, сори, не знаех кой си. Как се изплаши? Тай се казва Иляна. А, и та да не е българка, бе. Викаш ли за пълно питие? Айде! Иляна. Абе, та верно може да е българка, бе, пичове. Като изслушаме акцента. По-скоро рускиня. Седни до Кинг. Здравей, Кинг. Какво става? Кой ли си е мислил, че в Хонг Конг има толкова красиви момичета? Ма чакайте, тия двете са от Русия. Само тези двете са там. Харесваме американци. Уе, покажи какво имаш. Добре, сега какво ще пеем ли? Окей, ще трябва да пеем караоке за кинки момичетата. Добре, ами, син караоке предполагам. Какво ще пееме? I fought the law, тази я пяхме. Тези песни не ги знам. Hit me with your best shot, bad case of loving you. Аре, това ще го пуснем. Добре, предполагам ще го скипне, защото буквално няма музика, е така, чакай. Това го пропуснах. Уоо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 оooooooоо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 oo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 
Summer night feel like a net. My baby yet. Yet. Yeet. I need you to suit my head. Tell me, mama, are you gonna stop? Един час, мисля, че това е прекалено крайно дори за... Това ли беше? 91%. Доста съм доволен. Да, това е so good. Thank you. Добре, King, брат, е така. Кефиш ли ме си? Какво сега трябва да направя? Фотографи. Това трябва да ги снимам ти, или? Добре, просто мисля каква е да го забавляваме тоя. Човек. Кажи бе, Клейчко, какво става? Come on, my people will like you, huh? You got the right fare. Too bad
any motherfuckers think all you gotta do is jump bad and wear the right colors. Business is business. Трябва да си там с правилните хора. Да, това е така, бро, аз съм правилният човек, обаче. Така. Добре, какво са тия пичове, какво сега? Опитали са да ми откраднат колата ли или... Ай, пичове, от толкова време не съм играл тази игра, че малко съм позабравил как... Какви са атаките, но... О, знаете какво ще направим? Това го хващаме и е тука. О, да, бейби, спържи се малко. Тебе те отслабвам и те хващам и... О, в капака. Добре, абе, Толкинг добре може да се бие. А, не, то е с ножка. Добре, пак е нещо. На то му чупим... Зъба. Щях да му щупа кръка, обаче не успях. Добре, това беше добър бой. Едва... Мисля, че не ми взеха никакъв демидж. А така, Кинг, браво. Ох, съжинявай. Ще се върна след седмица, ще кажа на моите хора, че имам правилния човек. Значи целта на тоя пичага е да дойде тука и да почне да продава наркотици и иска да го прави през мене явно. Или пък да изнася за там, нямам идея, нещо просто с наркотици. Опа! Как му падна шапката на този? Искаш да работиш във филм? Не, преклева много глупости. Надявам се това да е първата вечер отново. Това е началото на готино приятелство. Take care, окей. Добре, добре. Той е пичага, но се занимава с глупости, за жалост. Опа, о, взехме номера на Илиана. Окей, вече отново имаме две гаджета, пичове. Отново сме в играта. Уей, изобщо не си играе. Ама изобщо. Добре, Fast Girl се казва следващата мисия. Нека да отиваме директно натам. Направо ще взема такси, между другото. Такси, такси. Аре, бе, едно такси ли няма сега? Човек, е така. Значи, таксито е най-честата кола, обаче когато ни трябва, го няма никакво. Буквално. Аре, стига. Аре, стига, верно ли няма такси толкова? Е, това е... Не, е, е. Ми ще виждаме едно... Fucking hell. Бро, еми то стигнахме без такси. Та кола много добре мърка. О, ето такси, ама вече не ни трябва. Много ли даваме при този Сони? Не ми е проблем да я... Този е някакъв пимп, някакъв сводник. Освен другите неща. Ето, ето го пак. You drive by one of those billboards the size of a building and you tell yourself, I'm going to her place, bend her over the table and and then you do it. There's no other feeling like it. Bro. Speaking of stars, I need to go pick up Vivian. Let Wade do it. You and I have more business to discuss. How about it, Wade? Think you can handle a smoking hot starlet for the day? Sure. Добре. As long as Ricky doesn't think I'm moving in on his territory. No, of course not. Вземи колата ми и се погрижи за нашата звезда. Трябва да хода и да докарам някаква мацка. То щеше да го направи, обаче има някаква работа и ме пратиха мене. Както винаги. Окей. Сигурно сега и на нея ще вземем номера. Пичове, ако успея да хвана 3 гаджета в този епизод, ще бъде яко. Вивиен. Вивиен. Вивиене. Вивиен. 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 Къде сте, Вивиен? Дайте да видим сега тази каква е. Мале, тази кола поне е малко по-бърза и я гледайте колко е маневрена. У нас е най-бързата кола се управлява много трудно. Е, това примерно е така много добре задминава колите. И колко добре... Ох, не, не, толкова добре. Не го направих толкова добре, но тук ще можем ли една 180-ка, фак.
Vivien, Vivien, не се притеснявайте, че ми е счупена колата. Рики ме изпрати, а ти ли каза? Очаквах Рики. Нищо не е наред. Искам да видя гаджето си. Какъв е тоя? Рики те обича. Но... Щом гаджетът няма да кара, аз искам да седна отпред. О, там май ни хареса, окей. Аз съм Сандра. Как е името ти? Това е Уэй, Рики говори за него много. Какво сте намислили? Това си иска да караме бързо. Май ще ни кара да се състезаваме. Окей, ами... Сега ще видим, но... Какво ще правиме? Ти си гангстър като Рики... О! Сори. Момичета, нали искате високи скорости? Това става като се кара с висока скорост, е така. Другия път не ми казвате, че искате. Искам да скоча е тук. Скочите в този как изхвърча. Уху! Исках да имам гадже гангстър. Какво прави Рики? Що не дойде? Нещо с Сони. Той е перверзник. Опита се да ме... Окей, стига толкова. Hi Alex, how are you? This is your new boyfriend? О, гадже. Да не завиждаш. Ревнуваш. Ото ли бе? Обичаш да се състезаваш, а? Ако спечелиш, ще ги закараш ти. Състезаваме се за момичетата и за 100 000. Ако се състезаваш с тия в колата, ще си по-бавен. Допълнително тегло. Ти мисля, че той се опита да ги обиди с едно, че са дебели. О, то, какво кара? Абе, пичове, ние ако караме тая кола, как ще спечелиме? Ние няма да мога да спечелиме с тая кола, бе, вижте ги тия скви коли са, бе, пичове, какво ще правим, вижте нашата бричка. Ей! Ей! Ще ги бутам просто и ще ги засичаме, така колкото мога. Това май ще е дълго състезание. 3%, 4%, 5%, не е много късо, но... Абе, тия не мога карат. Аре, бе! Аре, бе! Уууу! Аре, момичета! Е, сега ще видите висока скорост. Знаеш как да караш? Съмняваш се с мене, но сега играхме Need for Speed Heat. Това, какво ми се бута? Тие се отрепаха отзад. Мани, мани, мани. Карам си напред и не поглеждам ме назад. Добре, де. Трябва да гледаме напред. Не. Така. Пам. О. Добре, е така. Пич, чуве, е така. Вижте това дърво колко е тънко и не можем да минем през него. Дали знаете какъв е кейсът в Need for Speed Heat? В смисъл, случаят. Минаваме през някакви огромни дървета. И това много ме дразни там. Мре, хубавото е, че тия не мога да карат. Това е много добре. Тук има някаква полицейска засада. Какво става? Окей, подгонени полицията явно. Да, има полиция. Но ще им избягам. You're out of control, харесва ми, добре. Та се влюби в нас, та направо се е подмокри. Вижте колко малко ни трябва да избягам от полицията и просто не мога да го достигна това място. Вижте колко малко буквално и избягахме им. 90%. Тия вече не се виждат къде са дори. Лесна работа. То го унижихме пред мацките. Кът се прави на много готин, така става. Оу, сърцето ми бие толкова бързо. Та е готина между другото. Оу, отново ли? Аре, момичета, качвайте се.
Ама не, какво прави, че? Абе, аре да му гепиме колата на тоя. Ама не, няма как, тези мацките са две мацки, няма как да се качите двете, тук има само... Еее! Те са в колата тия, бе, те са в колата. Оу, шит! Добре, еми ще ги потрошиме, гледай сега какво правиме. Бро! Правиме е така, влизаме... Не, не успях да счупа тази ограда. Буквално свикнах в Need for Speed да минавам през всичко и сега ми е трудно. Сори, че толкова много. Абе, тук има някакво. Добре, че тия върли не гърмат. Или просто не ги оцели както трябва. Не знаете ли какво ще направим? Ще скочим на това скокче. Не знам къде отиваме, но просто ще скочим. Оу! Не се получи, трябваше да отидем на моста, но... Мисля, че сега ще им избягаме тука. 3, 2, 1, им бягам. Добре, да не е точно така, но тука ако скоча... Ще отида в водата. Поне им избягахме. Мале, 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 тая колана нищо не стана. Оф, много ли полиция, бе? Този още се мутава тук. Поне видях горе-долу на къде е маркера, така че няма да изгубим време. Ей, тук има една статуя, която не знам как да взема тази врата, не знам как да я отворя. Може би на някоя мисля, ще ни се отвори. Това е предпоследната статуя. Добре, нека просто се свърши. Йоу. Аре да е. Аре ла. Много е готино като ги праскаме. Е така. Още един път. Окей. Уоу, като говорих за тази статуя, че не знам как да го отворя, тази явно живее тука. Кажи ми, че ще влезем вътре. Да си взема статуйката. Тая кола, леле. Ако я види шефа, не знам. Тоест, тя е на гаджето й. Е, тая Виви. Окей, тази иска да изведем на среща. Отново сме в играта. Три мацки. Просто не се опитвай да пееш, Вагаров. Дали им уваш или да... Окей, ами... Отключихме това място. Какво можем да правим тук? Евентуално да... Оу, можем да преспиваме тука, можем да си сейфаме тука. Аре да го експлорим това място и да видим къде е тази статуя. Ние сега тук ли сме? Да, това е някакво много готино място. Това не е нашия апартамент. Добре, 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 харесва ми. От тука ли си излиза? Иляна ни звъни. Трябва ми помощта ти. Какво става? Приятелката ми Катушка изчезна. Никой не я виждал последната седмица. Тя е нелегална. Аха, тя е дошла в страната явно без. Ама чакай, това не е това място с статуята. Място с статуята, майче. Нещо се обърках доста. Добре, ами... Нека да отидем и да видим какво става с тази катушка. Само ще взема... Ще вземем е тази кола. Под прикритие където е. Че е много яка. Ще си пусна сиренките. Айде, някой липсва. Някой изчезнал, веднага отиваме да го спасиме. Абе, тази да не е под прикри... Не, не е тази друга. Аре, катушки, идвам за тебе. Йо, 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 полицията е мръдни малко. Спешно е. Ама чакай, това е друга мисия, ние друга мисия активирахме, май. Това не е с катушка. Аре, стига да искам да видя какво става с тази мацка. Да не взем да си хванем 4 гаджета. Тука не е тази мисия, 100%. Can't happen. No, it cannot. Tujin must go.
Тучин трябва да си ходи, трябва да бъде премахнат. О, мале, мале, каква гробна часа, чай. То печага е обсебен с фънг шуи. Направи така, че късмета му да стане лош. Добре, някакъв печага е обсебен с добрия късмет. Окей, който нали е в мафиотските среди. Добре, ама пичове, така забравяме катушка, аре стига. А вие чували сте за фънкшуито, където нареждат мебелите по специфичен начин, защото се говори, че ако примерно се наредат така, носи позитивна енергия в къщата, това значи фънкшуи. Значи, ето го място с статуите. О, сега ли ще вля... Yes, ще взема статуиката. Знаех, че ще е на някоя мисия. Ама май няма да влиза сега, май ще трябва просто да го гоним, или? Май ще влизаме. Как ще... Да, ще влезем. Как ще минем през тази порта обаче? Какво трябва да правим? Намери начин да влезеш. Окей. Okay. Предполагам... Ето, тук някъде. Имаме доставка. Мъжът ми не ми е казал. Дано не е поръчал нещо тъпо от интернет. Точно това поръча, спокойно. Окей, сега на къде? Нагоре по стълбите ли сме? Ти ще моли да качиш тия стълби, брат. Сигурен ли си? Сигурен ли си, брат? Да не те стегне нещо сърцето. Не, бе, ще го му се добре за тебе. Айде. Майко. Какво правим сега? Тук има някаква камера, не трябва да я хакнем евентуално. А тия гардове? Тия гардове според мен ще трябва да ги убиеме, няма как да ги фаст толкнем, няма как да ги убедим. Оп. Как не ни видя, не знам. Как те ни видя, не знам. Ама не, ще трябва минем от там. Мисля просто да му скоча. Какво става? О, фаст толк! Кучето на шефа излезе, трябва да го намерим, иначе ще ни уволни всичките. Ще ви уволни всичките, окей. Okay. Излъгахме му, че кучето някъде си изгубило. А то дори има ли куче, ние откъде знаем, че има куче. Как трябва да се отвори това? Мога ли да прескоча от тука? Май трябва от тука да... Окей, найс! Сега какво? Аре бро, аре влизай! Чу! Къде е статуята? Май че е вътре. А каква е тази камера, която... тя е там. Lock picture? Цак, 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 цак. Бързо мисля, че видях гард. Еха, какъв е то президентски апартамент, бе? Опа, пичове, предпоследната статуя, която е... Куче ли е това? Май че е куче. Окей, май намерихме кучето на шефа, само че как да я вземе? Как да взема тази статуя? Как да взема статуята, бе? Трябва да щупим колекционерските му неща. Така ще развалим фънкшуито му.
Майко, мила, то ще е изперка. Майко, много е готино като ги чупим тия, гледайте колко е чил. О, много е приятно просто. Това ти гледаш, сякаш се взима, сякаш е някакъв колектибъл. Still the lucky collectible. Искаме тия да ги чупа, кефиме как се чупат просто. Аре де. Майко. От тук виждам как тая статуя свети. Абе да не би да се отваря този гардероб по някакъв много шанал начин. Аха. Бро, изчакай, статуйката ми е най-важна. 12. Тук е 5. Добре, да, много далече бях. Тук е 23. 2. Аре! Е, статуя! Трябва да откраднем това на втория етаж. Добре, това изглежда не се отваря. Ама аз долу ли? Добре, тук нещо не го разбирам, пичове. Къде? Къде по-точно трябва да... Тук тия шкафчета нещо. А! Какво правиме, пичове? Какво се случва тук са? А, промени часовника, така че да пише 4:44. 4:44. Много обичам повтарящи числа, ама къде е то скапан часовник? Оф, ето го часовника, бе, пичове. Аз си мислих, че трябва нещо при него да такаваме. И защо точно 4:44? Цак, цак, цак. Окей, претакваме му фънг шуито. Завърти пияното. Направихме му къщата на нищо. Как да го въртнем? Стария Тучин ще изперка, като види какво се е случило с къщата му. Толкова много шум дигнахме и ще ми кажеш, че гардовете не са чули нищо. А, speaking of... О, трябва да се скрием. Си глътна малко чайче. Ко остави портата отворена? Добре, гарда, не вижда ли, че всичко е разместено и потрушено, смисъл? Не вижда ли как тези вали са щупени, смисъл? Всичко наред ли е там? Не гледаш да господин Цо е забравил да затвори портата. Абе, не знам, човек. Дойде им доставка за храната и то просто избяга да ходи да яде. И си поръча от Golden Koi магазина на Уинстън. Ресторанта на Уинстън, вече само на майка му. Добре, да излизаме. Ооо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 
Фо, какво стана? О, окей. Е, сега хаквам, бе, няма проблем. Е, сега, пичове, това ще е най-бързо до хакване на камера. Гледай, какво правим. Така, 0, 1, 2, 3, fucking hell. 4, 5, 2, 6, oh, nice. 2, 7, 8, е, това е.
О, окей, 9. Yes. Бързо беше. Пак. То си идва. На номера на колата му пишеше FAP. 211 FAP. Това ме е горилата бодигарда. Той е много смешен. Не външен вид. Та игра беше нагласена. Майче, днеска нямаш късмет, братле. Чакай да видиш вътре в къщата си какво имаш, какво те чака. Какво е това? Шегуваш ли се? Погледни го това! Как позволихте да се случи? Gone to shit! Gone to shit! Какво ще направи, шефе? Махайте се! Трябва да помисля. Как си изпотил само? Окей. Много обичам някакви такива стелти мисийки, знаете. Ще откраднем колата на гардовете. Бързо влизи, влизи бе, брат! Уууу! Това е доста здрава колица. Добра работа, харесва ми стила ти, хлапе. А на мен не ми харесва стила ти как удари този стълб, но и аз го правя. Добре, пичове, ами мисля да мина още една мисия, тъй като просто нямаше доста време епизоди и постоянно гледам коментари. Аре бе, Sleeping Dogs, аре бе, Sleeping Dogs. Еми аре бе, пичове, аре Sleeping Dogs. Аре да спасиме тази батушка ли, клатушка? Как се казваше? Анкъл По е починал, този нашия шеф дядото. Ще му правим погребение. Ще му организираме погребението скоро. Добре, ми извънка и маце. Тоест не си много маце, ама айде. Така, значи имаме това тук е за погребението мисията, обаче къде е мисията с тая, дето нали е изчезнала? Явно трябва да се обадиме на някой. Първи име. На Иляна може би. Не бе, тя не ми беше звъняла тава бе. Не бе, не искам да се виждам с тебе, не искам да излизам на среща. Можеш да се... не искам да се виждам с тебе, искам да спаса Унай, ама не мога да намеря мисията къде е. На кой да се обада? Ервим Сандра, какво прави? Добре, току-що се организирах две срещи с момичета. Искаш да излезем да покараме. Между другото тази ми харесва, защото харесва бързата скорост и така отидохме на състезание, някакви готини места. Обаче, какво стана с една мисия не разбрах. Искам да извън на всички какво ще стане. Може би ще излезе нещо интересно. Имаш някаква работа. Иска да ходим да убием някакъв. В някакъв подлес. Тоест надлес. Добре. Не, Лара ще свикне колата между другото. Добре, това сега ще ни достави колицата, найс. Искам да го видя е то какво прави. Ето го бе, ей удрая брат! Кво правиш бе? Кво правиш бе? Кво направи ти бе? Ява тук, ела. Не мога да го хванаме, аре, няма смисъл. Добре, еми пичува, не знам какво стана с тази катушка, майче наистина и мисията за нея изчезна. Сега мисля просто да... знаете ли всъщност това с катушка, това е кейса. Това е кейса, ами ако искате може да го почнем в другия епизод, то кейс или да го почна сега. Това е много трудно, движение така ще реша къде да отида. Така, хайар такси, яра видим, кое да видя първо? Еми... Айде да видим какво става с тази катушка. Че и без това сме почнали. Да ги минаме и тия кейсове.
И печалката си става супер нормално, е така и го боли. Това е последния кейс. They want me to clean up the streets, but they won't give me the resources I need to do it. I got something for you. I'm all you need to close. Yeah, well, it better be good. I'm in a pretty shitty mood. Имам нещо за тебе. И без това съм в лошо настроение. Отвличане в K-Bar. Рускиня. Ще го разследвам по-надълбоко. Искам помощта ти. Кажи ми, като намериш нещо. Окей. Добре, сега ще им какво ще правим. Тук нямаме работа. И ти ли си пърчат от Golden Koi? Не пише обаче. Къде си излизаше? Чихи. Няма да е едно кебабче, я метни едно кебабче. Curry fish balls. Рибни топки с къри. Curry fish balls. Thank you, thank you, thank you. Health regeneration. Thank you. Йо, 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 йо. Път, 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 път. K-Bar. О, ама не, тук имаме и среща. Добре, аз имам среща с Иляна, обаче сега самата ми мисия ме кара да говоря с Иляна. Малко объркващо май ще стане. Катушка, имало ли някакви клиенти, които наистина много си я харесвали? Трябва да говориш с господин Чан. Той много я харесваше. Те бяха специални приятели. Господин Чан. Господин Кочан. Какво става Чан? Господин Чан, ако обичаш. Нищо няма да ти казвам. Ха, като чу кой съм и че работя за Сън Оу и веднага садна. Нямам нищо освен респект за вас. Ще ти помогна както кажеш. Знаеш ли Катушка, приятели сме. Какво се бава с мене? Аз плащам апартамента и, дрехите и, бижутата. Къде е апартамента и сега ще дам адреса ми. Тя искаше да й помогна с документите, с визата. Не мога да служа за нея обаче. Добре, ами окей, нека да отидем в апартамента и да видим там дали има нещо. Трябва да излезем от задния вход на заведението поради някаква причина. О, апартаментът е тук. Супер. Упс. Къде се влиза обаче? О. Оп. Чупи го това. Добре, имаше ли смисъл да го локпикваме? Майче му може да го прескочи това, ама то майче има покривче отгоре. Аааа! Добре, смисъл, е така, пичове. А, има някакви шипове, окей. Ама тука нямаше над вратата. Да видим телефона. Някакви съобщения оставени. Няма нищо. Оу, какво е станало тука, бе? Окей, имало е някакво спречкване. Бележка. Снима я. Пращаме на нашите разследователи. Били се на тенк.
Обади се на 555-015. Ще се обадя. Окей. Има някакъв номер там имаше. Номера принадлежи на Ярк Файлен. Той е от бандата 18K. Обича да залага. Добре, може би ще му сложим подслушвател да видим дали е той. Окей. Okay. Сега трябва да ходим при някакъв. Окей. Okay. Добре, ами пичове да ви кажа. Искам да мина целия кейс и ми стана интересен. Искам целия кейс да го мина в този епизод. И мисля, че в момента отключихме последният апгрейд, който е това, че като вземе пистолет, имаме повече патрони явно. А, не, и бием повече демидж. Бием повече демидж по-скоро. Добре, окей. Окей. Повече демидж с патлака. Time is ticking away. You gotta live your life day by day. Та песен днеска чух по радиото, тя е доста популярна и просто ми се заби в главата. Някаква старичка е олдскул. Много ме кефи. Time is ticking away. Обаче нямам глас да пея. Как съм паркирал тук като най-големия идиот? Ох. Добре, за какво ме гони полицията? Добре, де, убих и прегазих половината град, обаче имам нещо по-важно в момента. Пичове, моля ви, е така, наистина, ако обичате, бам, бам, ооо, то го убих просто мигновенно. Още ли искаш, бе? Айде, гърми. А те, верно ли още ни дойде? Ей, верно ли бе, как ми се изплъзва? Той е нереален. Гледайте го бе! Не, той е верно нереален. Да, и още нищо е сега, разбира се. Мазелак пълен. Колата ни ще експлодира. Не. Аре, давай. Трябва да се преоблечеме, за да отидем в покер залата. С тази кола става сирена. Не знам. Иха. Ох. Ех, тия дървета не ме харесват днеска. Просто ще паркирам тук и ще прескоча. Нали става така? Ей, това беше nice.
Вземи си лодка. Цоп. Само да го вземем това. Просто се хвърлям. Не, не, не! Говори се с човека на вратата, за да те пусне. Добър вечер, господине, добър вечер. Как се влиза при маста с най-големите залози? Трябва да говори с мене. Ти си добре дошъл. Благодаря. Опа. Къде е маста с големите залози? Готов ли да загубиш парите си? Аз не обичам покер изобщо, между другото. Тук сега, ако трябва да играем покера, малко ще ме натегне. Не ми пука за съна, уи. Само за парите. Айде сядай, обичам да гледам как хората губят. Ама аз верно ще загуба на покер, ако трябва да цъкаме. Яра ви им. Добре, аре залагаме 500, пичо. Ние имаме 460 000 и не е никакъв проблем. Това не е покер, това е... Майджон, тая игра... Не знам как се играе, но просто я знам. Просто ще цъкаме така, Enter и това е смит. Окей, загубих толкова пъти, че просто започна да говори. Синхронизация. Ние го лъжим, му казахме, че ако ни победиште, ние залагаме някакво момиче и ще му дадем. И той каза как... Ние ще заложим Илиана. Че какво? Attempt to lose the next hand. Сега нарочно трябва да загубим. Окей, просто... Донеси момичето тука. Ела да играеш, другия път може би ще донесеш близначки. Окей, добре. Сега ще му донесем това момиче и ще видим дали той ги отвлича някъде. Това е целта. Води се на Илиана. Намерих човек, в който може би е отвлякал. Уредих да му донеса още на момиче. За мен ли говориш? Да. Окей. Окей. Вау. Помислих, че ще фръкнем с лодката и директно ще паднем в мисията, обаче не. Ето е Илиана. Айде момиче. Ей, ти ли си дошла с това мотор, бе? Какво става? Трябва да убедим да дойде. Не, всъщност не, просто ще дойде. Ще сложа проследяващо устройство и няма как да те изгубим. Оценявам помощта ти и Катушка също. Със сигурност. Добре, ами айде. Ето го то, дойде и той. Sort that out. Come on, honey.
Добре. Къде ще я води сега? О, трябва да ги снимам, бързо, бързо. А, не, не трябва да ги снимам, чакай фото. Какво? А, да, трябва да ги снимам. Добре. Не знам дали си го хванал, ама... Добре. Трябва да ги следиме сега, нали? 47 секунди, 45, фак. Къде трябва да стигна? Карай до удобното ми, удобно място да следваш лодката. Фак. Верно ли? Споко бе хора, споко бе. 18 секунди, пичо. 15 секунди. Фак! Правиме го, е тук. Йее. Иха! Е така назад на шикарно там, казвам ви. Не, няма да стане. Опс. Не. Много тежко. Изчакай лодката да пристигне. Сори, пичове, ама наистина много ми се спи. Тук ли трябва да вляза? О, окей. Отиди на последната GPS точка при Иляна. Time is ticking away. Окей. Опа. Не бе, бро, не се прави на водолаз точно сега. Влизи в лодката, Тук е интересно, пичове, влизаме в някакво тунелче. Глижда найс, точно на това място. Май не сме влизали, а може и да има някаква банда тук, която сме разобличавали. Той я излезе. Да не би тук някъде да ги... Да ги складира тия момичета, да ги затваря. И да видиме. Оу, я гледайте някакъв затвор. Има и пистолет. Спаси ме, Зми пистолета, бе. Уей. Йоу, разбивам ключалката. 3, 2, 1. Окей, добре, Ама нали си взехме скилчето и сега бием повече демидж и ще им бием по-лесно хетки. Аре бе, пичове. 30 патрона. Бро. Ain't nobody got time for that. Давай ми пътлака. Аре бе. Майко, никакво прикритие, много зле. Айде. Момичета, идвам да ви спася. Бързо локпик, само да не ме застреля някой в гръб. Бам. Айде. Аба, аз снимам ли? Снимам. Казах ви, това е най-готиният гангстер, който познавам. Казах ви, че той ще ни спаси. Йее, окей, пичове, явно минахме и този кейс. Не, не сме го минали, трябва да го пребием ония. Какво става? Ако не ги беше спасил, тия момичета щяха да ги направят проститутки. Това е последния случай, който имам за тебе. Няма да ми трябва помощта ти. Ами окей.
Сега нашите хора ще го арестуват тоя и последният кейс, пичове, е завършен, което е много яко. Включихме някаква нова кола, обаче ще видим в другия епизод, тъй като наистина ще спирам тука. Supercharged Police Cruiser. Това е последната полицейска кола, която отключваме най-вероятно. Наистина стана доста късно, но просто доста се заиграх по Sleeping Dogs. Колко е часа? Не е толкова късно, бе, пичове. What the fuck, аз мислих, че е по-късно. Ами, ще приключим това епизод, че тук. Благодаря ви за гледането. Ще си видим следващия път. Другия епизод, може би, ще е предпоследен. Той също ще бъде, може би, дълъг като този. И след него ще бъде последния епизод. И така ще превъртим Sleeping Dog. Ще се постарая, че да ви покажа всичко в тази игра. Не искам да остава нещо, което да не сме видяли, тъй като играта е много готина. Лека нощ от мен. Ще се видим утре. Айде. Peace out. Ciao, ciao.